В началото на месец февруари гимназията бе нападната от рояк папараци. Те разсеяха мъглите около новините и над гимназията изгряха ясни слънчеви лъчи. Но времето често се променяше. Нашите репортери минаха през много бури, урагани и купести облаци, за да постигнат целите си. Първоначално имаше леки трусове от притеснения и несполуки, защото всички бягаха и се криеха от нас. И когато нямаше какво да снимат или кого да интервюират, нашите журналисти снимаха себе си, за да се упражняват. Обич! Кое е най-подходящо? Аз не в момента. Здравей, честит празник. Но новините не спираха да валят и нашият екип не се предаваше, а работеше усърдно за всяка една новина. И така ще продължава, защото за месец май са характерни абитуриентските изригвания. А през месец юни се очаква топлинна вълна да обхване всички класове, но тя само ще накара младите ученици да се поизпотят малко, преди да дойде хладкият и приятен бриз на ваканцията. Гледайте ни, защото Хубавото време и настроение идва с ПМГ TV!